И така, здравейте, приятели! Аз съм CS Pro BG, преди си Евака Влог. Смених си името, защото официално почвам да снимам на CS.6 с Ники. Не се чува той, защото имам технически проблем, който не може да чувате нито Ники, нито приятелите от компютъра. И ще го правя, сори за реакцията, че да се получи. И така, днес ще променим снимките, вече няма са на такива много гадни, няма да са. Така, сега да ги намеря. 6. Другата е 0-0 беше. Някой вика. Редактирай. Ще активаме. Така, я виеме 6. Ко беше, че или 0-0. 0. Опа. Така, това ни е вече снимката. Батеники, какво ще правим сега? Нещо не ми става, снимката твърде малка. Така, ти, мама ти дава. 6. 6. Така. Така, това ще е новата снимка, дано да ви харесва, само да я мръдна. Така, това е новата снимка и надявам се да ви харесва. Я видим само коя снимка сме подковали. Също ще направя нова страница, която вече ще има. Бате Ники, бе, то нищо не се запази. Това беше Дормео. Матрак Фреш приема Платино. Лимитиран празничен модел на Дормео. Уникалният Opta Spring матрак сега идва при теб в нов луксозен калуц. Нямах абсолютно никакво търпение да използвам матрак. Колкото се може по-скоро. Много ми се искаше просто да легна върху него. Наистина, усещането беше невероятно. Побързай, само 1115 души в България ще имате шанс. Професия опит. Вече тук ще... Я да видим дали снимаме. Добре, снимаме, хора, изплаших се, че да снимаме и тогава ще да ви кажа. Бате Ники, много съм ти увеличил звука, болята толкова силно не говори. Така, фирма. Ми давай, фирма ще добавим. CS BG. Ма само ще е CS BG. CS BG. Длъжност. Е такова така, няма да слагаме. Начална година, длъжност, така, фирма, име. Така, всичко е готово. Образование на заведение. Няма го пише, бе, това е също няма
Да, защото това според мен е чисто рождения ми ден мъжки пол. Обществено. Вашите кръгове обществено. Така, това ще го мана, защото Какво е решението тогава? не е вярно. Това вярно, да, но не искам да се виждам. Уют и комфорт във вашия дом. Така, надявам се да ви харесва. Това тук няма какво направим. Ще намериме друга стипка. Да ви харесва. И така, аз бях Ивака Влог, тук доведе беше Рики, който беше супер компания, дето не го чувахте. И чао! Днес очаквайте клип на CSL.6! Нали, бати ни?